Коледа е. Най-накрая Коледата за мен е в Виена, този вълшебен град. И понеже съм благодарна за всичко, което ми се случва и обещах по Коледа да запиша ново видео, ето каква ще бъде темата днес. Как да вземете максимума от живота си. Номер 1. Помнете, живота е прекрасен. Да, има дни, в които изобщо не ви се става от теглото, чувствате се изморени и много нещастни, както ми се случи на мен преди да запиша това видео. Но какво се случва? Ставаме, какво казваме? Трябва да вземем максимум от деня. И ето максимума за моя ден. 10 години се каня да бъда в Виена на Коледа. И 10 години все не ставаше нещо, не можеше да се случи. Какво обаче се случи този път? Твърдо решихме, че ще бъдем на Коледа в Виена. Пътуваме повече от 10 години с кампер. И тази нощ всъщност имаше много силен вятър. През цялото време имах усещането, че вятърът дори ще ни преобърне. Разбира се, не спах добре. И какво си казвам в такива моменти? Разбира се, живота ми не е перфектен, но все пак съм имала привилегията да се родя и съм длъжна да взема максимума, разбира се, и да дам максимума на деня. Привилегия е да живеем, привилегия е да се родим. Когато станем, трябва да погледнем на света по такъв начин, че нищо не е даденост, че всичко е невероятно, всичко е феноменално. Защото, ако се отнасяме небрежно към живота си, той ще се отнася небрежно към нас. Знаете ли всъщност, кои са 7-те чудеса на света, но не тези, които трябва да посетим, а тези, които трябва да носим в сърцето си? Да чувстваш, да се смееш, да плачеш, да обичаш, да виждаш и да чуваш. Не си спомням кой го беше казал, но това са всъщност чудесата на света, които всеки един носи в себе си. И какво трябва да правим? Трябва да сме благодарни, че имаме тези чудеса на света. Това беше за номер 1. Живота е прекрасен. Отиваме на номер 2. Какво е номер 2? Бъдете готови да се откажете от нещо, което ви кара да не се чувствате добре. Какво сме свикнали да правим? Да угаждаме на другите и да ги правим щастливи. Въпреки че на Коледа всички трябва да говорим колко добри трябва да бъдем. Но според мен трябва на първо място да бъдем добри за себе си и чак след това за другите. И за това работа, семейство, приятели, ние трябва на първо място да можем да се откажем от това, което не ни кара да се чувстваме добре. Трябва да можем да се откажем от това, което изцежда силите ни. Сега ще кажете, семейството е много важно. Да, така е. Семейството наистина е много важно, защото това са хората, които наистина трябва да стоят зад гърба ни, независимо какво се случва. Ако обаче не го правят, трябва да имате възможността да кажете край и на това и да контактувате само служебно. Разбира се, не трябва да се бърза с решенията за приключване на нещо, което не ни кара да се чувстваме добре, но най-лесно е да кажем, стига вече и аз имам права, приключвам с това, независимо, че смятам, че съм длъжна. Защото няма такова нещо като длъжна. Това беше номер 2. Откажете се от неща, които ви карат да се чувствате перманентно зле. Независимо какви са те. Защото постоянството е нещо хубаво, но всъщност постоянството, ако става въпрос за неща, които вървят срещу нас, е чиста глупост. Това беше номер 2. Отиваме на номер 3. Номер 3 е подложете се на диета. Така или иначе, по време на празниците всички преяждаме. Но аз не говоря само за тази диета, която повечето жени я спазваме от време на време, а говоря за диетата, която замърсява мислите ни. И така, ако имаме около себе си хора, които непрестанно мрънкат, ние също ще започнем да мрънкаме, само и само да се оплачем от тях самите. Нали си спомняте? Пасивно пушене, забраниха го. Защо никой не забрани пасивното мрънкане?
социални мрежи, телевизия, каквото и да било. Ние всъщност имаме много хора, които пасивно мрънкат. А би следвало да можем да направим така. В информационната ера да слушаме подкасти, да слушаме аудиокниги, даже и в YouTube има много мотиватори. Аз лично следвам много от тях. И когато ми е най-мъчно, те всъщност ми помагат да мога да се вдигна. И така на Коледа поне душата не трябва да е пълна с добри мисли за нас самите, както и за света около нас. Но нека първо да погледнем собствената си къщичка, да оправим нашата къщичка и чак след това да тръгнем да оправяме света. Това беше номер 3. Диета на лоши мисли, на лоши новини. Вярвам всъщност, че всеки един от вас може да го направи или поне може да опита. Поздрави и успехи от мен. Аз съм Дафина. И може би сте забравили, но аз вярвам, че всеки един човек има неограничен потенциал, всеки един човек е уникален и може да направи всичко, което поиска. Трябва само постоянство и мъничко или повечко дисциплина. Вълшебна Коледа от сърце и до нови срещи. Вярвам, че скоро ще запиша и следващо видео.